Афанасий Георгиевич Самунжи, председател на СПК Криничная. Започва работа като зооинженер, но след година преминава на ръководна длъжност в колхоза, днес кооператива. Наследя любовта към земята от родители и деди, добрите традиции от предишните председатели за правилна организация на селско-стопанската работа и високи добиви. Сега с тревога възприема приетия законопроект за продажба на земята. Тези хора, дето продвигават този закон, ти истин са посъветва истинниците, християните, дето работят на тази земя. И на тази земя. Днеска ще додат, че го скупят тази земя, тия хора, дето силно далеко са от земята. А хората, които постоянно я обработват, грижливо и с обич, тя им се отплаща с високи добиви и добро разчитане. На тази година ние трябваше да дадем или зърно, или други, или подсолнечник, или масло да дадем, или рубля да дадем на 970 гривна. На тази година у нас не отоваряхме своите си пайщики на 1800 рубля. Това почти 2 пъти дадахме повече от законодателството. Афанасий Георгиевич много държи на мнението на специалистите си, съветва се с тях. Благодаря тяхната работа не можем да кажем, че аз направих. У нас всегда ние думаме, ние направихме, потому что това е една команда, която работи днес на улучшението, на благосъстоянието, на всичкото село. Със сплотен колектив работата спори. Успехите са на лице, уважението е взаимно. Очень леко се работи с него, потому что той человек не боится, той не го изтравят ответственность, взема много на себе си, всесторонне знающий человек, грамотный человек, именно и как специалист, и той, хотя по образованию животновод, но очень хубаво се разбира и в агрономията, и в други эти отрасли сельского хозяйства, вникава, учится, дето не знае, учится, не го и страх днеска и да се посоветва специалисти, знающие специалисти, агрономите, виноделите, и поэтому у него работа се спори, хората го уважават, хората го слушат. Той трудолюбив, той настойчив, требователен и от себе си, и от нас. У нас всичко нормално, всичкото се запланирува, се разбира се зоранта и всичкото убаво. Всички знаят какво да правят, какви должности, какви направления. Ние на сегодняшний день имаме 57 единицы транспорта, а с которыми обеспечиваем всичките перевозки в хозяйстве. Как работите с председателем? С председателем работим нормально, разбираем се и всегда коллектив доволен его работой. Заработната плата нормальна, не се обижаем, както работим, и зарабатываем. Се разбираме в хороших отношениях, то есть с коллективите, с руководящим състав, той е енергичен. Афанасий Георгиевич и ръководството на СПК, колективът, не са допуснали разрушаването на фермите. Прави се всичко възможно да се запази и разширява развитието на животновъдството. Афанасий Самунжи и кооператива са в тясно сътрудничество с селската власт. 80% налоги или данъци, да казват по-български, са от кооператива. Защото той работи открито, той не може да скрие, както другите крият. Заплата плаща, трябва да плати. Земята е известна, трябва да плати. Аренда има, трябва да плати. Затова ние, като живее кооператива, и ние живеем. Много организиран, отговорен, инициативен, Афанасий Георгиевич е избран за депутат в Болградския районен съвет. Афанасий Георгиевич Самунжи се прояви от първите заседанията. И аз нямах съмнение, че той ще бъде достатъчно конструктивен депутат. И на втората сесия го предложих като председател на постоянната комисия по въпросите на селското стопанство и екологията. Конечно, той моето доверието оправда. До сега Афанасий Самунжи е провел 8 заседания, взети са 80 решения, контролира изпълнението им. Съпругата на Афанасий Георгиевич Мария също работи в СПК. Пее красиво, знае много старинни песни. На всички концерти, конкурси и фестивали тя е на сцената.
за съпруга си ще каже: Той полностью се отдава на кооператива, там на други общителни работи. Обича много да помага на хора, на организации, на болници. И аз го понимавам и старая с всичко да правя там сама, да не го отвлекавам, знам да му се работи леко. На празниците в центъра на селото се стича цялото село. Пристигат много гости от цяла Бесарабия и понякога от прародината. И тук Афанасий Георгиевич и СПК са помощници и участници, заедно с Криничанското българско дружество Бесарабски ЕК. Дружеството поддържа запазването на родния език, традициите, култура. Отзовава се на всички мероприятия на Асоциацията на българите. Включва се в отстояването на Всеукраинския център на българската култура. Мы должны всеми силами отстаивать свои права, отстаивать этот дом, болгарский дом, и сделать все для того, чтобы он остался за нами, за болгарами. Където и да не бъде Афанасий Саманжи, той допринася полза. Сътрудничеството на СПК Кринични с редакцията на Украина българско обозрение е плодотворно. Афанасий Георгиевич, я хочу всем вам преподнести грамоты, поблагодарить вас за многолетнее сотрудничество с редакцией. Добър ръководител на селско-стопански колектив, ползотворен районен депутат, голям родолюбец и българин Афанасий Георгиевич Саманжи.